Добре. Здравейте, скъпи гости! Днес имам удоволствието да ви срещна с един вълшебник. Преди около половин година неведомите пътища ме отведоха на една изложба. Там за първи път съзрях душата на полета. Картините ми сякаш камбанен звън запяха в сърцето ми и аз помечтах Косьо Терзиев да представи неговите творби в нашата удовлетворителница Седем лъча. И ето това днес, слава Богу, се случва. Благодаря, че ни избрах. Всички вие, които ни познавате, а и тези, които те първа се запознават с Седем лъча, знаят, че тук е обителна светлина за друга и приятелство. Авторите, които избирам, ги избирам по сърце и то ме доведе до Косьо. Роден в София и както често се случва след период на житейски изпитания, той намира пътя на познанието и себепознанието. Научавайки нови сакрални потънкости за живота, Косьо се спуска в творчески приключения. Той е портал за невидими послания. Всяка негова творба сияе и тихо, тъй както тихо ни води вътрешния ни глас, запява твоята песен. Днес ще преминете през 40 портала на щастливостта, благодарение на Косьо и неговото творчество. Добре дошли и благодаря, че сте тук. И сега да дам думата на Косьо да каже някакви думи. Също аз искам да добавя нещо, което не съм писала сутринта, докато писах тази реч и така дъгата препускаше през ръката ми, дори публикувах една фотография в Фейсбук. Аз винаги съм се водила по тия свещени знаци на провидението. Това за мен беше още един прекрасен и утвърдителен знак, че Косьо е на правилното място и че картините му са добре дошли при нас и се чувстват прекрасно. Лично на мен тези творби персонално ми донесоха една лекота, една сияйност, една дълбочина, една гъвкавост, за която винаги съм мечтала и съм се молила. И безкрайно ти благодаря още веднъж. И аз благодаря за хубавите думи, Диана. Няма нищо случайно в живота. Дамата, която днес има рожден ден, Добрина Радостина Доби, преди 7-8 месеца ме изненада в интернет и YouTube пространството, ние не се познавахме. И то по начин, по който аз просто за първи път, показвайки нещото, което излиза от мен, от сърцето ми, тя го беше превърнала в един малък филм, за което ви благодаря. Тъй като когато човек е в началото на нещо ново, което се случва в живота му, има нуждата от подтик, от вдъхновение, от думи, които са искрени, истински, аз така ги усетих. И в последствие пък Диана ми се обади, аз разбрах, че с нейния син, който онзи ден, преди няколко дена беше първата самостоятелна изложба, нищо случайно няма. Неведоми са пътищата Божии. Благодаря ви от все сърце, че сме заедно, тъй като винаги човек има нужда от подкрепа, а когато подкрепата е дадена от приятели, а с някои от тях сме може би 30 години, доктор Болярова, заедно, се чувства се приятно, чувства се спокоен. С повечето от вас крачим по пътеки, дали те са пътеките на духовността, дали са пътеките на народните дела, те са толкова свързани, че нямам думи да ви благодаря за пореден път. Прекрасно е, че Господ ни събира. Наистина ни събира хора, които се чувстваме, подкрепяме и когато всеки един от нас има нужда, човек знае, че може да подаде ръка и да получи подкрепа. Безкрайно благодаря за тези мигове, които са сега в момента. Те никога няма да се повторят.
Но човек наистина чета го по дебелите книги, но едно е да го прочетеш, друго е да го изпитиш. Наистина този миг за мен е неповторим. Това, което е отзад в галерията 7 лъчи на Диана Дезир, по същия начин не мога да го повторя. Това е израз на душата ми, на чувствата ми, на енергията, която стои от мен и по този уникален, да не кажа космически начин, излиза върху платната. Всяка една картина носи послание, всяка една картина е с многоточие, не е сложена в рамка, за да може всеки един, който се докосне до тях, да вкара своето усещане, своето виждане за това, което е изразено, и когато има потребността да се сети в моменти на когато има нуждата от това, да го докосне и да му даде нещо, да го зареди. Много ви благодаря. И в тази връзка съм ви приготвил една много малко изненада, тъй като подкрепата и от всички вас, а ние сме заедно по пътя. Ами няма случайни неща. На предната изложба младия господин имаше рожден ден. Днес Тоби има рожден ден. Как човек да не навърши нещата? На миналата изложба младия господин ще го поканят, той е срамежлив. Не толкова. Наистина на него божественото му е дадено. Нещата, които той прави, не е от школа, не е от нещо, което е научено, то си идва отвътре. Да му пожелая светъл път и на Иван. Дали ще бъде по пътя на или нещо друго, разбирам, че сега има нови начинания, да, скъпи приятели, идва изненада. Никога не съм водил търг, сега ще направим търг, за да подкрепим, да дадем крила, както на мен ми бяха дадени от всички вас, за да може той да развива своя талант, да усети подкрепата и това, че наистина живота и Божията благодат е над нас. Да се поискаме, приятели. Не знам, нямам чукче, нямам камбанка. В името на изкуството, в името на това, което ни е дадено свише, предлагам ви да сложим една начална цена 40 лева и от вас, издигане на ръка, стъпката е 5 лева. Да подкрепим младостта и надеждата, Иване. Точно така. Очаквам ви. И 5, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, не скромничете. Не дайте да скромничете. 85, 90. Иване, отиваме към Шанзелизе. 91 път. 92 път. 100. Георги, ти участваш в търга. 100. Първи път. Втори път. Трети път. Еми, пея, Георги, до нашия дом отива нещо, което е сътворено от душата и сърцето. Ами, скъпи авторе, може да разкачиш и да подариш. Иване, моля. Скъпи приятели, свършихме нещо хубаво, пожелаваме му светъл и благодатен път. Благодаря ви, заповядайте и с удоволствие да се комфортуваме, да си кажем по една блага приказка, да се отпуснем. Нека тази официална част свърши. Благодаря ви, Ана. Аз благодаря, добре дошли още веднъж и нека се забавлявам. И благодаря изцяло и цялото сърце за подкрепата, която всички вие оказвате на нас кръстите, защото това е безценно за нас. Заради вас, нас ни има също. Благодарим.